ни с Турция е пресечен канал за пестициди, задържани с 189 тона препарати. Темпът на вакцинация в Румъния е скочил два пъти. Броят на бежанците в света достигна невиждан рекорд, сочи доклад на ООН. Със задържането на 18 тона пестициди на граничния пункт Капитан Андреево е пресечен контрабанден канал, действал повече от година, съобщиха от агенция Митници. Задържаните 18 тона препарати за растителна защита вероятно са част от контрабанден канал, действал в продължение на повече от година. С проверката си митническите служители на практика неутрализират контрабандния канал, а при последващи действия са идентифицирани лица, за които се предполага, че имат отношение към трафика. От 1 май до година ще се въведат така наречените зелени зони за паркиране в Смолян, ако днес Общинския съвет одобри предложената от кмета Николай Мелемов наредба. С още информация слушаме Радостина Чернокова. Причината, както се сочи в мотивите, е тенденцията на постоянно нарастване на броя коли и голямата натовареност по улиците и пътните артерии в Смолян. Платените паркинги ще са в диапазона от 8.30 до 17.30 часа. Заложено е въвеждането на абонамент за паркиране за един ден, един месец, 6 месеца, една година, служебен абонамент и абонамент за район. Във всяка зона за платено паркиране ще се осигурят фиксиран брой места за безплатно паркиране на коли, превозващи или управлявани от хора с трайни увреждания. Паркингите ще са няколко вида – публични, ведомствени с ограничен достъп. На неправилно паркираните коли или с неизплатена цена ще се слага скоба или ще бъдат принудително премествани, ако обстоятелствата го налагат. Собственикът ще трябва да плати такса за освобождаване. От Смолян, Радостина Чернокова. Чужбина. Румъния отчетоха, че темпа на вакцинация се е увеличил повече от два пъти, след като страната регистрира най-високия си дневен брой смъртни случаи от COVID-19 от началото на пандемията. Преди 10 дни, когато за денонощие имаше 574 жертви на пандемията, в страната за ден бяха поставени 68 000 ваксини. В началото на тази седмица обаче броят им стигна 150 000 дневно. Румъния е на опашката по имунизация в Евросъюза с 37% напълно вакцинирани сред възрастното население, отбелязва Евронюс, като допълва, че на последното място е България. Земетресение с магнитуд 4 бе регистрирано днес в окръг Коня, Централна Турция, съобщи телевизия CNN Turk. Трусът е регистриран през нощта. Няма информация за нанесени материални щети и ранени. Земетресението обаче е предизвикало паника сред населението в района. Броят на мигрантите, които търсят по-добър живот, достигна световен рекорд. 48 милиона души са бежанци от страните си заради различни видове конфликти. Това заяви специалният докладчик на ООН за вътрешното разселените лица Цесила Хименес по време на изказване в третия комитет на Общото събрание на ООН. Това е най-високия брой бежанци, регистриран някога, допълни Дамари. Тя прогнозира, че заради промени в климата все повече хора ще напускат домовете си в търсене на прехрана. И прогнозира, че засиления мигрантски поток ще е следващата пандемия, пред която ще се изправят страните в света. Прогнозата за времето ще чуем от дежурния синоптик Мартин Славчев. Днес над повечето райони от България ще бъде слънчево. Преди обяд на места в равнината част от страната ще има ниска облачност или мъгла. По-трайни по поречията ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще са между 11 и 16 градуса, по-ниски в районите с трайна мъгла. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология. Това бяха новините на Радио Пловдив в 10 часа. Регионални новини на интернет адрес bnr.bg/Пловдив. Парламентарни избори 2000.
2021. Предизборен диспут. Програмите на Българското национално радио на предизборната кампания за изборите за народни представители за Народно събрание, насрочени за 14 ноември тази година. Днешният предизборен диспут е безплатен. Продължителността му е 2 часа от 10 до 12, както е ясно. Темата е България по пътя на успеха, предизвикателства, управленски приоритети и политики за развитие на региона и страната. Аз съм Антоанета Петричанска и съм водеща на диспута. Освен да ни слушате в ефира на Радио Пловдив, можете и да ни гледате на живо, тъй като диспутът се излъчва онлайн на Facebook страницата на Радио Пловдив. Приятно ми е да ви приветствам с добре дошли и да ви призова за ползотворен диалог и спазване на добър тон. И така, участниците в диспута са 7, толкова бяха заявили участие. В момента в студиото са 6-ма, всеки момент очакваме да пристигне и 7-ия. И съгласно регламента, всеки участник разполага с 14 минути. Предлагам, тъй като часовете са 2, да ги разделим по 7. През първия час всеки да има по 7 минути и втория 7. Ако искате, разбира се, това е само предложение. Може някой да реши да се използва 14-те минути в първия час, а във втория да няма участие. И така, поредността на участие в диспута е според жребия, който е изтеглен в 16-та районна избирателна комисия в Пловдив. Така и ще ви представя, като дошли в студиото. С номер 1 е Стефан Харизанов от политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица. Втори – Михаил Казанджиев от политическа партия Атака. Трети, който все още не е дошъл, но го очакваме – Мирослав Иванов от Български национален съюз Нова демокрация. Четвърти – Иван Влазев, Български съюз за директна демокрация. Може би това е Мирослав Иванов, заповядайте. Четвърти – Иван Власев от Български съюз за директна демокрация. Пети – Ангел Георгиев от политическа партия Възраждане. Шести – доктор Атанас Панчев от Русофили за Възраждане на Отечеството. И седми – Велизар Шаламанов от Коалиция Демократична България Обединение. Още веднъж добре дошли. В началото предлагам по 30 секунди на всеки от времето, всеки да представи себе си, да каже какво го мотивира лично него да се включи в тази надпревара, битка за депутатско място. Да започнем по реда на жребия. Стефан Харизанов, Българска социал-демокрация Евролевиц. Здравейте. Поздравяваме всички радиослушатели на Радио Пловдив. Казвам се Стефан Харизанов. Социал-демократ съм по убеждение. Участвам в този предизборен диспут не в качество си на кандидат за депутат, тъй като не съм такъв, а само като представител на Българска социал-демокрация Евролевица, като това участие е свързано с възможността да изложа вижданията на БСД Евролевица за това как България трябва да тръгне по нов път. Благодаря. Втори – Михаил Казанджиев, политическа партия Атака. Добър ден, уважаеми слушатели и зрители. Казвам се Михаил Казанджиев и съм представител на политическа партия Атака. По професия съм учител. В момента съм директор на професионалната гимназия по кожени изделия и текстил доктор Иван Богоров. И тъй като моята основна дейност е образованието, тук присъствам като представител на партия Атака, именно, че ние трябва да подготвим най-голямото ни богатство, децата, което притежаваме, защото без те да бъдат образовани и да получат необходимите знания, България надали някога ще постигне успехи, и именно това е основният приоритет, върху който ще наблегна и по време на самия дебат. Което мога да кажа за мен. Да, благодаря. Мирослав Иванов, Български национален съюз Нова демокрация, трети номер.
Аз съм, казвам се Мирослав Иванов, завършено висше образование, магистърска степен в УНСС и имам две дъщери. И участвам в Българския национален съюз, защото това е единствената алтернатива, която дава решение как могат да се развият, как може да се развие не само региона, а България. И ние предлагаме решение на всички въпроси и успяваме в времето да никога да не лъжим и да показваме това, което правят останалите политически партии, а то е основно да лъжат, да предлагат красиви обещания, които после ги забравят. Благодаря. С номер 4 Иван Власев, Български съюз за директна демокрация. Здравейте на вас и на всички слушатели. Казвам се Иван Власев и съм психолог и психотерапевт на частна практика. Мотивите ми днес да бъда тук е основното убеждение на Български съюз за директна демокрация и възможността на всички граждани да участват на държавно и на местно ниво в управлението. Смятате, че това е достатъчно? Номер 5, Ангел Георгиев, партия Възраждане. Добър ден на вас и на вашите слушатели и на вашите зрители. Аз съм Ангел Георгиев, областен координатор на Възраждане, на 33 години, семеен с едно дете, завършил съм висше юридическо образование в Великотърновския университет. В момента работя в голяма международна компания. Това, което мен лично ме мотивира, е, че през целия ми жизнен път виждам как България затъва и ние се отдалечаваме все повече от Възраждането, от което имаме изключителна нужда. И понеже не виждам друга алтернатива, освен ние сами да запретнем ръкави и да променим бъдещето на нашата страна, а не да чакаме някой месия, който да дойде, просто сменяйки се лика, но всъщност получавайки един и същи образ, който е крайно далече от месията, който очакваме. Знаем, че трябва ние сами да се вземем с Възраждането на нашата родина. Точно това ме мотивира да участвам. Благодаря. И аз благодаря. Доктор Атанас Панчев, политическа партия Русофили за Възраждане на Отечеството. Добър ден на слушателите на Радио Пловдив. Казвам се Атанас Панчев. Адвокат съм с дългогодишна юридическа практика. Доктор съм по културно-историческо наследство. Дисертацията ми е Българското възраждане. Това, което ме мотивира да участвам в предстоящите избори от името на Русофили за Възраждане на Отечеството, е, че тази политическа партия предлага неща, които до момента нито една друга политическа сила в България не ги е предлагала. Същевременно съм член на изпълнителното бюро на Русофили за Възраждане на Отечеството. Втори съм в листата за Пловдив град на Русофили за Възраждане на Отечеството и съм водач на листата в Стара Загора. Благодаря ви. И със седми номер е Велизар Шаламанов, Коалиция Демократична България Обединение. Заповядайте. Добро утро. Аз съм Велизар Шаламанов. Родом съм от Карлово. Израснал съм в Пловдив. Имам опит над 30 години в отбраната като офицер, замминистър, министър. От тях 10 години в НАТО. Понастоящем над 10 години съм доцент по кибернетика в БАН. И чрез участието си в Демократична България, с скромния си политически опит от 45-то и 46-то народно събрание, считам, че България може да бъде най-доброто място за живот на Балканите и за това трябва да положим усилия, започвайки от съдебна реформа, радикална модернизация и разходи за развитие преди всичко на човешкия капитал и мисля, че за това ще говорим днес. Благодаря ви. И аз благодаря. Да напомня, че това е диспут, така че за малко маркирахте основните приоритети на всеки един и на партията, която представлява или коалицията. Ще ви помоля да влизате в диалог, но разбира се, с спазване на добър тон. И така, темата на днешния диспут е България по пътя на успеха, предизвикателства, управленски приоритети и политики за развитие на региона и страната. По пътя на успеха можем ли да кажем, че сме или сме далеч от него и кой е основният проблем, който ни пречи да излезем на този път на успеха? Да започнем с това.
Кое е най-важното, което в момента е наложително да бъде решавано за нас като общество? За българското общество говорим. Заповядайте, който желае да започне. Най-напред трябва да бъдат забранени политическите партии, защото те разделят обществото. И както видяхме, те родиха два безплодни и безмислени парламента, които ни дадоха никакво... Да се представяте като Мирослав започва. Иванов, казвам, от Българския национален съюз. Тоест, ние видяхме с очите си как самите партии, заради своя партиен егоизъм, те ни помислиха за народа, естествено изкараха народа виновен за това, че той така ги бил поставил и те нямали какво да направят. Тоест, ние предлагаме замяната на парламентарната демокрация с парламент, изграден на съсловен принцип. Тоест, самите съсловия да могат да вкарват хора, личности, които вече са се доказали професионално и в житейски план, но основният проблем е точно партийния егоизъм и партиите, които разделят обществото. Така ли смятате вие, господа, имате възможност да отправите реплики, да оспорвате тезата? Да. Всеки с името си да започва? Иван Власев. Значи, на първо място смятам, че за да говорим за каквото и да било развитие, било то на региони и какъвто и да е път, било то на успеха и дали сме далеч от успеха, а че сме далеч от успеха, това е така, и то е видно за всеки един от нас. На първо място ние трябва да се справим с демографската катастрофа, в която е изпаднала нашата държава. За да можем да развиваме региони, ние трябва да се справим с демографската катастрофа. Защото в един момент ще се окаже, че няма региони и няма какво да развиваме. Това може да стане, разбира се, по няколко направления, но първото направление, по което трябва да се работи, е върху сигурността на гражданите, сигурността на техния доход, ориентирането на икономиката към енергоефективност, създаване на нови енергоисточници, които са достъпни и на относително добра цена. И също така подобряване на инфраструктурата. Добре, да започнем все пак по жребий и по реда изтеглен фрик с господин Стефан Харизанов. Стефан Харизанов от БСД Евролевица. Въпрос е, България може ли да тръгне по пътя на успеха, но преди това трябва да си отговорим каква е формулировката на успеха от обществена гледна точка. За някои политически субекти, дали партии, дали сдружения, съюзи и така нататък, успеха се дължи най-вече на възможността българския народ като съвкупно цяло да увеличи своите материални възможности. Това не е далеч от истината, но не само в това е пътя на успеха. Пътя на успеха ще го поемем, а ние го вървим през последните няколко години и не трябва да се отрича най-вече членството ни в Европейския съюз, което подпомага по някакъв начин в България да се случват по-добри неща, отколкото ги планират управляващите. Но пътя на успеха е свързан и с това, което каза и колегата от пряка демокрация. Основният, може би, въпрос... Моля? Основният въпрос е дали българската нация ще оцелее в близките 20 или 30 години и какъв е начина тя да започне да оцелява. А какви са рисковете пред това оцеляване според вас? Рисковете пред това оцеляване са на първо място липсата на виждане на държавно ниво, как трябва да се управлява държавата, така че да се прекъсне изтичането на млади хора навсякъде по света, не само на Запад. За това е необходимо да се подобри системата на образованието, която трябва да се стреми да придоби едно средно европейско качество, да се приеме една целенасочена държавна политика, която в цялост да преследва идеята да се обясни на българина, че науката наистина е слънце,
ако трябва да цитираме онази стара наша песен, която всички уважаваме. Но за да бъде такова слънце, българина на първо място трябва да се научи да уважава тези хора, които правят науката. Нещо, което към момента, свързано с здравната криза, е огромен проблем в България. Споменахте за здравната криза. Михаил Казанджиев, Атака, втори поред в жребия. Смятате ли, че здравната криза или коя друга криза според вас е големия проблем, който ни пречи да вървим към успеха? Ами аз казах, че големия проблем е именно образованието. Защо? Ами защото България, за да тръгне наистина успешен път, е необходимо, както каза и колегата, че науката е слънце. Но това слънце не ни огрява в последните години и последствията са, че България е производител преди всичко на продукти с ниска надена стойност, което не носи и печалби, които са достатъчни да се вдигне материалното благосъстояние на народа. И затова казвам, че преди всичко ние имаме една образователна криза. Всички други кризи могат да се преодолеят и икономически, и здравни, но образователната криза, даже по-скоро духовната криза, е най-трудно преодолима. И тук колегата от Възраждане каза, че ние не трябва да чакаме Месия. Верно, ние сме дочакали Месията, който е нашия учител Исус Христос. И преди всичко, когато говорим за образование, ние трябва да се стремим да въведем едни истински ценности. Едни ценности, които да направят българския народ независим. Защото другото, което е проблематично за пътя на успеха, е нашата зависимост от други страни, държави. За да бъде един човек успешен, то преди всичко трябва да бъде независим и свободен. И именно поради тази причина, тук колегата, който каза, че ще забрани партиите, ме е много чудно как да ги забраним. Това би означало и диспута да приключим, нали, ако ще не забраняват. Тъй като при една забрана, която иска да се наложат, и това всъщност е забраната и при здравната криза, ако настъпи и такава политическа криза, то ни би по-добре да тръгнем по успеха, да се преселим в Северна Корея и всичко ще бъде решено. Така че, пак повтарям, преди всичко ние трябва да направим една образователна реформа, за да се постигне интелигентност сред подрастващото поколение, защото изтичането на мозъци, което е голям проблем също за България, но защо изтичат тези хора? Защо отиват по други места? Защото ние нямаме какво да им предложим. След малко ще ви помоля да кажете каква е идеята за това образование, за което ще се борите явно. Реформи в образованието правим от десетилетия. Каква е вашата идея, имам предвид и на партията, след малко да започнем... Мирослав Иванов, да репликирам. Значи, забраната на партиите не означава забрана на демокрацията. Аз мисля, че доста добре обясних, но специално за Атака нямат нужда от забрана, защото те показаха истинското си лице и че са фалшиви националисти, така че за вас не са безпокоити. Вие сте вече умряла партия. Приоритета при вас са партиите. Хората ви видяха какво представлявате. Вие поддържахте, бяхте срещу ДПС, подкрепяхте правителството на БСП и ДПС. И затова на Волен Сидеров му излезе прякора златния пръст. Така че хората ви видяха, че едно говорите, друго вършите. Хора, които не са тук, да ни говорим и квалифицираме. Не квалифицираме. Това беше казано от журналистите. Не съм го измислил аз. Когато тяхната партия поддържаше правителството на БСП и ДПС. Никой не е поддържал. Така, следващия в приоритетите. Ангел Георгиев от Възраждане. Кой е най-големия проблем според вас? Иван Власев взе думата преди малко в началото. Извинявам се. Всъщност проблемите на България са изключително много. Ако тръгнем да ги изброяваме всички, просто няма да ни стигне времето. Да, кой е най-големия според вас? Имаме моментни краткосрочни проблеми или такива, които са актуални в момента, като въвеждането на въпросните зелени сертификати, възможността за затваряне, не знам защо се използва чуждицата локдаун, съответно зелената сделка,
Както знаем, и въпросът за приемането на Македония в Европейския съюз е изключително актуален. Това са въпроси, които ни касаят изключително сериозно. Ние от Възраждане категорично сме против и зелените сертификати, и зелената сделка, която просто може да доведе нашата страна до една крайна мизерия, до една невероятна нищета, която просто не сме си представили. При положение, че само с Коба да вметне, имаме два готови за ползване ядрени реактора, които в момента събират прах. И тук в този ред на мисли, най-големият проблем на България не са самите партии, а е съдържанието, пълнежа на тези партии. Буквално имаме един пълнеж от хора, които не са държавници, те не са управленци, управлявалите до момента. А това са едни паразити, извинявам се за думата, но това е истината, които единствената им мисъл е как личностно и партийно да забогатеят, как да управляват, как да наложат своята воля, но националният интерес за тях е на последно място. Така че това са краткосрочните приоритети. Не, не говоря за нашия лидер. Нашия лидер е човек, който е. Нашия лидер е човек, който е написал учебник по родинознание, който е най-четената българска книга, разпространява се безплатно. Там българската история е представена увлекателно за децата, и така че те да може да придобият чувство на национална гордост и да се затвърди от тях български патриотизъм. Защото ние в момента имаме едно подрастващо младо поколение, което това са деца аморфна маса, без национално самосъзнание. Така се възпитават и това е вредно за нас. Пак стигнахме до темата за образованието. Точно така, да. Тук говорим и за образованието, съответно и здравеопазването. Но един от най-сериозните проблеми, вече казан преди мен, е демографската катастрофа, колапс, както и да го кажем, се е малко. Защото това заплашва самото съществуване на нашия народ. Отделно заплашва и икономическото развитие. Няма как при ситуация на демографска катастрофа да търсим икономически растеж. Набелязахте така, проблемите. Хубаво е да казвате и решенията, които предлагат. Да, и до там ще стигнем. В момента само ги рамкирам. Тоест, липсата на суверенитет. България в момента е една зависима колония. Без значение от кого, ни от Възраждане. Не сме никакви фили. Не гледаме нито ни нито на Запад. Ние искаме България да бъде управлявана от истински държавници, които поставят български национален интерес на първо място. И съответно последния огромен проблем, за който само ще загатна, е невероятната апатия в нашето общество. Хората са свикнали, един вид дресирани, за съжаление медиите тук имат вина, че ние сме малка държава, нищо не можело да се подобри, всичко щяло да си продължи по същия начин, един вид няма смисъл да гласуваме, няма смисъл да се борим срещу неадекватните мерки. Политиците имат ли вина според вас за това състояние? Абсолютно да. Всички управляващи до момента, партии, формации и лица, носят огромна отговорност точно за това. Доктор Атанас Панчев, най-големите проблеми на обществото в момента, които ни пречат да излезем на пътя на успеха? Проблемите в нашето общество са както политически, така и икономически. В последните 32 години България се управлява от хора, които явно не милеят достатъчно за своята държава, не направиха нищо, за да задържат изтичането на българи зад граница, не успяха да дигнат доходите на населението. Знаете, че в България населението непрекъснато намалява, даже последното преброяване ни дава под 6 милиона. Ако си спомняме всички назад във времето, през 89-та година ние чакахме 9-милионния гражданин на България да се роди. Унгария също чакаше 9-милионния гражданин. Ние в момента нямаме 6 милиона, Унгария вече 11 милиона. Това означава, че давам пример с Унгария, защото по територия и население е горе-долу като България. Но нашите политици не успяха нищо да направят през то дълъг период от време. Непрекъснато се говори за някакъв преход, непрекъснато се сменят управляващи, всеки управляващ изкарва предния, че е бил много виновен, затова той пък нищо не можел да направи и така нататък. Ние от Русофили за възраждане на отечеството имаме много ясна и икономическа програма, и социална програма. Имаме решение на всичките тези въпроси, включително и да повдигнем икономиката на страната, защото сега по всички показатели ние се нареждаме на последно място в целия Европейски съюз. Даже, освен че сме на 27-о място, нали, в Европейския съюз, има държави, които не са членки на Европейския съюз, но са по-напред от нас. Това означава, че явно досегашните политици не са си свършили работата.
по принцип, после ще говоря за изцяло за нашата програма, но тук искам да вметна, че ние сме за безплатно здравеопазване и безплатно образование, че сме за незабавно подписване на договори с Русия, която може да ни достави в пъти по-евтин ток и газ, изграждане на мощна българска атомна енергетика, това, което не се случи в продължение на доста години. Същевременно искам да вметна, че българската конституция като цяло не е лоша. Значи, в сравнение с другите конституции в Европа, ние имаме една от най-добрите конституции. Проблема е, че тя не се спазва. Мога да дам примери и от това естество. Примерно в член 52 пише на конституцията, че здравеопазването в България е безплатно. Да, ама не. Като човек, като отиде в болницата, плаща и здравни осигуровки, плаща и допълнително. Да, ще даже... защитите тезата как ще стане безплатно здравеопазването според вас. Другия член, дето ще го спомена, 29-ти член, където пише, че нито един български гражданин не трябва да бъде подлаган на медицински експерименти. Ние затова сме против зелените сертификати, против... Само след секунди точно за здравната криза ще говорим. Да дадем възможност на Велизар Шаламанов. Да, според мен най-дълбокият проблем това е разделението между хората и то на ниво ценности, на ниво цивилизационен избор, което води до трудност да създадем добро ниво на съгласие по една позитивна история за България, позитивна история за успеха на България. Нашата родина е на 1340 години, имали сме много успехи. Не бих казал, че сега е най-тежкия и най-лошия период в нашата история. Ако погледнем какво има навън, какво са постигнали и българските учени, и българските учители, и българските инженери, и българските IT-специалисти. Но трети проблема в по-практически план, който искам да подчертая. Първо, лошо работеща съдебна система, която практически прави така, че едни хора от олигархията са над закона, а други хора са мачкани от администрацията и тяхната икономическа и чисто човешка свобода е ограничена, не могат да реализират своите способности, така че радикална реформа в съдебната система би довела до истинско върховенство на закона. Това би довело и до свобода, а без свобода няма успех, няма развитие. Това трябва, мисля, да се съгласим всички. Това е завета от Левски и свободата е фундаментално важна. И на трето място, липсата на достатъчно свобода и на законност води до това, че България в момента не се справя добре с модернизацията, с навлизането на нови технологии, с създаване на работни места с висока добавена стойност, които ще привлечат младите българи да останат да работят в България, да творят в България, да произвеждат и да осигуряват високи доходи за себе си и по-високи пенсии за своите родители, за своите баби и дядовци, за развитие на по-добро образование, на по-добро здравеопазване. И аз искам да завърша това първо изказване с това, че специално за мен бързото превъоръжаване на армията, трансформиране на отбранителната индустрия и истинската независимост на България минава през силна армия под демократичен контрол, и това е нещото, което най-бързо и най-лесно може да направим, за да видим резултати. Благодаря ви. Армията, образованието... Бих искал реплика и аз съответно. Добре, говорим с Иван Власев. Да. Реплика. Значи всичко това, което аз чувам, е нещо много хубаво от колегите, но образованието естествено е много важен приоритет и то е един от най-важните приоритети, защото аз като потомък на двама учители съм напълно наясно, че образованието е основата, на която се гради всичко останало. Ако го няма образованието, няма да съществуват никакви професии. Няма да съществуват нито лекари, нито военни, нито адвокати. Нищо не трябва да съществува. Но има нещо, от което трябва да се започне редом с това. А това е сигурността. Защото когато народа няма сигурност, а сигурността е базова човешка потребност, която ако не бъде удовлетворена, ние почваме да работиме на ниво оцеляване. А работейки на ниво оцеляване,
всъщност ние нямаме нито възможност да се образоваме, нито да се развиваме. Кратка реплика и от Ангел Георгиев. Да, реплика към господин Шаламанов. Вие, като представител на Демократична България, когато бяхте в правителството на Костов, заместник министър на отбраната и нарязахте българските ракети и съсипахте ракетни войски, как ще оправдаете това нещо, защото казвате много хубави думи, съответно и за армията, но същевременно фактите говорят, че вие сте един от хората, който е нарязал български ракети за скрап, при положение, че тези ракети са били на въоръжение на българската държава. Предния път се опитахте да го оправдаете с това, че те били съветско производство. Но нека да не забравяме, без значение какво производство са, те са били собственост на българската държава. Как ще оправдаете това нещо? Това не влиза ли в конфликт с вашите думи, между думи и действия? Ако обичате. Да, нека не забравяме, че света се развива напред, България също, технологиите се развиват напред. Когато заварихме една армия 97-ма година, наборна над 100 000, с много нисък бюджет, която не водеше практически никаква подготовка, която нямаше необходимите резервни части, и цвето въоръжение беше настроено към една друга доктрина, ясно е, че трябваше да бъде извършена тази трансформация. Тя е доста болезнена. Хората с униформа извървяха своя път. Сега е време на обществото, на парламента да осигури необходимите средства, необходимата политическа подкрепа, така че да бъде завършен процеса на преход на нашата армия в 21 век, защото няма смисъл постоянно да гледаме в 19 или началото на 20 век. Той отдавна отминал и страните, които минаха 21 век, осигуриха на гражданите си свобода, законност и високи доходи, а ние все още се борим в някои области за оцеляване. Това беше отговора ви. Да започнем с конкретното предизвикателство, което е на дневен ред всеки ден и е номер едно за всички нас. Здравната криза, в която сме. Отбелязахте образованието, съдебната реформа, отбраната, но всичко това излиза на заден план, отива на заден план, ако хората не са здрави, не са живи. В този смисъл, вашите решения, всеки един, как да се справим с тази ситуация, в която сме? 20% от населението вакцинирани, 80% невакцинирани. Зелен сертификат. Явно сме в някаква затегната, почти омагьосана ситуация. Как да излезем от това? Решенията. Започваме с Стефан Харизанов. Така, решенията опират до един много възлов проблем сред населението и сред управляващите, а именно това е проблема, свързан с дисциплината и подчинението на законите. Това, което, примерно, казват колегите от Възраждане, от русофили за Възраждане на Отечеството, че са против зелените сертификати, против едва ли не всички тези мерки, които отново се налагат да бъдат предприети, са според, не само според мен, а и според организацията, която представлявам, са чисто популистки изявления, които вместо да подкрепят законообосноваността на мерките, които се вземат, напротив, те настроят една голяма част от народа да излиза по улиците и да иска оставки, едва ли не да подбужда противопоставяне на мерките, които се вземат. Значи ли задължително вакциниране, така, например? Как да бъдат убедени сега, тези въпрос, 80%? Сега, как трябва да бъдат убедени? Явно единствения критерий, по който могат да бъдат убедени, е колко близки техни умират, не заради проблемите в здравната система, не заради липсата на легла, не заради недостига на медицински сестри и лекари, а поради неграмотността и неразбирането на големия проблем, че тук става въпрос за световна пандемия, а не за локална в България. Накратко ви моля за решение, така, за да могат и другите участници да вземат. Решенията, които трябва да се предприемат, е според либералното виждане, е да се води ежедневна кампания от всички за това, че българина трябва да се вакцинира. И когато се казва, че той трябва да носи маски, да спазва лична хигиена, това нещо да го прави. Михаил Казанджиев, Атака.
Къде е проблема? Проблема е, че избора не е осъзнат. Защо не е осъзнат? Ами, действително, да кажем, ето, пандемията е световна, но тези, които се борят срещу тая пандемия, имаме разнопосочни мнения. Сега, всеки един човек е свободен да направи своя избор. Дали да бъде вакциниран или да не бъде, но пак ви казах, че този избор трябва да бъде осъзнат. Какво трябва да се направи? Тук действително съм съгласен с колегата, че трябва да се направи една кампания, която тази кампания да може да повлияе върху съзнанието на хората и те да направят своя избор. Но кой трябва да направи кампанията? Именно здравните... Здравните власти, здравните специалисти, учените. Добре, здравните власти и учените, но излиза едно светило от областта на лекарското съсловие, няма да споменавам имена, нали? Казва, това, което правите, е грешно. Излиза друго световно име, казва, това, което правите, е правилно. Е, добре, как ние да бъдем убедени, като имаме разнопосочни? Да, въпросът е как да се разсеят тези колебания. Да, ами именно... Какво трябва да се направи? Трябва да се стигне до едно общо становище, което общо становище не съществува никъде в момента. Не само в България, а и в света. Тоест и изход няма, така ли да ви разбирам? Рестриктивните мерки, които се предлагат, както виждате, не се увенчават с успех. Показателен пример е Великобритания, където имат над 80% вакцинирани, но имат и по 100-150 хиляди много заразени. Така че, както виждате, за мен най-удачният пример е това, което беше в Швеция, защото там хората наистина направиха своя избор, минаха, така да се каже, се стигна до стадния имунитет по естествен път и мисля, че това е най-правилното, като самите хора от Швеция си правиха доброволен избор дали да бъдат вакцинирани, дали да не бъдат. И както виждате, в Швеция в момента няма ограничителни мерки. Информационна кампания и примера Швеция, според да, вас. Да. Мирослав Иванов. Ние сме против зелените сертификати, но ще кажа, че това беше политическа криза, която беше превърната в здравна. Да се припомним, че здравният министър Стойчо Кацаров беше, преди да стане министър, беше против зелени сертификати, говореше, че маските вредят на здравето, на психиката, ще отключат онкологични заболявания. Това няма преди 6 месеца, това го говореше и има записи, нали, не е някаква манипулация. Изведнъж, взимайки властта, той налага точно това, срещу което говореше. Същата работа е като говоренето на партиите. Обещават красиви неща, когато дойдат на власт, правят точно обратното. Констатираме това, какво решение предлагате? Не го констатираме. Решението е, всеки е свободен. Затова са борили нашите предци. Те не са борили, ако погледнете в историята, за независима България. Те са борили за свобода, основната дума. Тоест, всеки трябва да е свободен. Който толкова се страхува, да се седи вкъщи, да не излиза никъде, да се самокарантинира. А не моите родители, някой да дойде и да каже, вие няма да излизате от къщи, както искат да направят сега властващите. Приема. Тоест, всеки трябва да реши сам за себе си. Когато дадете свобода, те ще избират. Освен това, трябва да кажем, че това е в трета фаза на изпитания, която приключва 2023 година. Тоест, нас на сила накарат да участваме в един медицински експеримент. А това е нещо, което е извън всякакви човешки норми и всякакви човешки права. Господин Иванов, вие сте министър или държавник, от чието решение зависи справянето с тази криза. В едно изречение, има ли решение според вас? Има решение и това е свобода на мисълта. Който се страхува да се седи вкъщи, който иска да отиде да се вакцинира. Има решение. Който иска да ходи с една, с две, с пет маски, ако иска с противогаз. Иван Власев. Здравейте. Естествено, когато става въпрос за здраве, решенията трябва да бъдат експертни и политиката не трябва да има място там по никакъв начин. Но въпросът е, кои експерти ние трябва да слушаме. Защото ставаме свидетели на много експерти, които са близки до властта. И всъщност, нали, учудващо е как... властта променя експертите, когато те влезат в нея.
А тук аз искам да кажа, че трябва да има много широки дебати и да се даде гласност на всички експерти, а не едни да бъдат заклеймявани, а други експерти да бъдат издигани. Едните да бъдат обявявани за конспиратори, а другите да бъдат обявявани за светила. Всъщност за мен това е доста болна тема, защото ще ви кажа нещо. Знаете ли какво е психоневроимунология? Това е една наука, която изучава връзката между нервна, имунна, ендокринна система или по-скоро как психологически фактори играят роля на нашия имунитет. Какво се прави в момента? От сутрин до вечер се насажда страх. Страх, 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 страх. Дава ли си някой реална сметка какво се случва с имунната система на човек, когато 2 години живее под страх, под стрес, на ръба на оцеляването? Всъщност това е един аспект, на който никой не обръща внимание. Тоест и вие сте за информационна кампания. Абсолютно да информационна решение, кампания, която да не е свързана с сплашване. И хората в момента не искат да се вакцинират, защото са оплашени. Защото беше 1 година страх от COVID, след това вече има страх и от ваксините. Кое ще премахне този страх? Информацията. Информацията. И не изопачаването на данните в една или в друга посока. Да може човек да си реши, теб те грози това, това, това. И накрая да се даде възможност на хората да решат. Защото аз постоянно се сблъскам с такива хора, нали, в моята професионална работа, които са се вакцинирали и продължават да умират от страх. Даже последните няколко случая, нали, които имам, са с хора, които са се вакцинирали по принуда и са започнали да получават множество соматични, разбирайте, телесни усещания. Всъщност, подкрепите нашата, зеления сертификат. Нашата, само да кажа нещо. Нашата нервна, имунна и ендокринна система, те работят в синхрон. Говорят общ биохимичен език. Не подкрепям зеления сертификат и ще се аргументирам. Защото това само ни разделя и ни кара да се страхуваме повече. Ние трябва да подходиме с отговорност към тази криза, не със страх. Ангел Георгиев. Да питам само да се обърна тук към господина, който казваше информационна кампания, така нататък. Вие вакцинирани ли сте? Да. Браво. И така даваме думата на Ангел Георгиев. Ние от Възраждане категорично сме против зелените сертификати, защото ги смятаме за дискриминационни. Обстановката каква е в момента в страната и не само в нашата страна, в света глобално. Има една псевдоинформационна кампания, която всъщност все повече обърква хората. Комуникацията е изключително лоша. Първо се казваше как вакцинирайте се, няма да има никакъв проблем. После обаче се казва, че трябва да носите маски, нищо, че сте вакцинирани. След това трябва да направите втора игла, тогава всичко ще е наред. Трета игла трябва да направите, пак всичко ще е наред. Ние виждаме в страни като Великобритания и Израел как всъщност, въпреки високите нива на вакцинация, хората отново се разболяват. Тоест, ние имаме едно предизвикателство в лицето на един по-коварен вирус, но мерките, които ние налагаме, трябва да бъдат пропорционални на заплахата. И тук какво бихме направили ние от Възраждане? Бихме оставили всеки сам да прецени за себе си дали иска да се вакцинира или не, дали иска да носи маска или не. Но живота би продължил по нормалния, естествен начин. По този начин няма да страда бизнеса, хората няма да са заплашени от това утре да са на улицата или да гладуват или да не могат да си платят сметките за отопление. Няма да има тази истерия, която в момента има в обществото. И всичко това в крайна сметка ще бъде благоприятно за обществото, защото никой в момента не дава статистика въз основа на създадената истерия, психоза, колко хора са загубили живота си, колко хора са загубили работата си, колко хора гладуват, колко хора мизерстват. А също така ние имаме една изопачена, една лъжлива статистика от нашето здравно министерство, която показва колко хора са починали, носейки в себе си вируса на COVID, но не и колко са починали точно от него. Те може да са починали от друго заболяване, но се изписват като починали от COVID-19, което е една огромна манипулация на практика. И първото нещо, което ние от Възраждане ще направим в тази насока, когато влезне в парламента, е да покажем истинската статистика. Тоест, колко хора наистина са загинали от този коварен вирус. Защото ние виждаме в съседните страни как на 100 000 души население имаме в пъти по-малко починали хора от COVID-19. При положение, че много съмнявам страни като Македония, например, да имат много по-добра здравна система от нашата. Знаем, че там менталитетът е абсолютно същия, корупцията е абсолютно същата и така нататък. Да дадем думата на Атанас Панчев. Темата за
решението на здравната криза? Русофили за възраждане на отечеството са твърдо против зеления сертификат, както са и против насилствено едва ли не вакциниране на населението. Значи всеки човек си има свободна воля и той сам трябва да реши дали да се вакцинира или не. Това, което показва статистиката в редица държави, се оказва, че там, където има много вакцинирани, заболеваността не намалява, а даже напротив, тя се увеличава. Мога да ви дам примери с Израел, с Великобритания. Същевременно мога да посоча две държави в Европа. Едната е Швеция, другата е Беларус, които никога не са затваряли, не са налагали никакви зелени сертификати, нямало е локдаун, нямало е щети за икономиката. Техните заболели хора са много по-малко, отколкото в България на глава от населението. Какво предлагаме ние да се направи? Отмяна на зеления сертификат, премахване на определени мерки, не говоря за всичките мерки, които спъват определени хора да отидат на работа. Примерно, ще ви дам пример в мола един човек си работи, въвеждат на другия ден зелен сертификат и той не може да отиде на работа. Не, на него е нарушено основното човешко право, правото на труд. А в кодекса на труда никъде не пише по кой член, кой член е нарушил и по кой член ще бъде уволнен, ако евентуално не се вакцинира или се вакцинира. Това е едно разделение на обществото. До сега се деляхме на мутри и талибани, сега се делиме на вакцинирани и невакцинирани. Другото, което примерно искам да кажа, че науката до момента в целия свят няма единно мнение по въпроса. Имаше различни форуми и в Германия, и в Щатите, и в Канада, където учени от цял свят спорят това дали е правилно, това дали е правилно, ваксините. Приемам аргументите ви, но тъй като времето да, изтича, само искам кажете решението да наистина с едно изречение. Професор Монтенье, който е носител на Нобелова награда по медицина и който беше и защитник на българските медици в Либия, той е откривател на спина. Точно той в едно интервю казва: хора, не се вакцинирайте с тези ваксини, защото никъде няма публикувано какво точно съдържат те. Разбрах тезата ви, Велизар Шаламанов. Решението на здравната криза. Да, това е реална криза и тя е тест в голяма степен на нашата зрялост като общество, защото не става въпрос за индивидуално здраве, а става въпрос наистина за обществено здраве и за това как функционира нашето общество преди такъв стрес. Аз бих се съгласил с това, че комуникацията е един от най-важните инструменти, но комуникация базирана на данни, комуникация, която е насочена към позитивен изход от кризата, тъй като такъв ние като общество можем да намерим. На следващо място, това, което науката към момента не дава, са ваксините, така че със сигурност по-уязвимите хора призовавам да ползват ваксини. Аз лично съм вакциниран. Въпрос на свободен избор е, но ваксината е нещо, което определено помага. Има данни за това. Много е важно да защитим образованието. Много пъти се говори, особено за първи клас, втори клас, малките ученици. Това трябва да бъде свръхприоритет, защото това се отразява и на семействата, и на бъдещето на нацията. Не трябва да допуснем един вирус да блокира най-важното за устойчивост на нашето общество. Сътрудничеството с Европейския съюз, виждам, че има различни мнения, но от ваксините до плана за възстановяване е нещо, което много помага, така че просто трябва да използваме този инструмент. Ускоряване на цифровизацията и наистина спешните мерки в здравната система, тъй като много от причините за високата смъртност са от несъвършенства в здравната система и от хаоса в уж цифровизираната система за управление в здравето. Много е важно сега да се обединим като нация, да обявим борба на корупцията, нулева корупция, никакви течове, за да може парите да отидат за подпомагане на хората, които са най-засегнати от тази здравна криза. И ще завърша с това. Справянето с тази криза е отговорност на всеки гражданин, но най-много на политиците и затова е важен тяхния личен пример. Може ли една кратка реплика? Наистина кратка. Да, в момента това, което се случва,
всъщност се налага диктатура чрез хуманност. Доколко тези две понятия могат да бъдат съвместими, това вече е въпрос на много един широк дебат. Но хуманност може да бъде налагана само с разясняване и убеждаване. Може ли да добавя ясно? Разбира се, но вакцините, във то време... които се предлагат в България, те са експериментални. Значи нито една ваксина няма, където сертификата да е качен на страницата на Министерството на здравеопазването. Нито един човек не знае какво съдържат точно тези ваксини. Всички са в процес на експеримент. Тоест, тези, които се вакцинират в момента в България, са като опитни мишлета. Така и излиза на практика. Можем да продължим темата и втория час, тъй като да. Идва време за новините. Ще прекъснем. Ако искате втория час, ще продължим и по тази тема. И свързаната с образованието, децата, дали трябва да учат дистанционно. Благодаря ви. Единственият, който използва всичкото си време, сте вие, господин Панчев, така условно разделено на 7 минути. Другите им остават горе-долу по една. Ще наваксаме втория час. Сега малко почивка. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут.
11 часа. Новини на Радио Пловдив, представени от Стоян Терзиев. На 1 ноември енергийният регулатор ще обяви цената на природния газ за ноември. Пред журналисти правосъдният министър Янаки Стоилов коментира валидността на актовете, които е издавал Кирил Петков като министър в служебния кабинет. Административният съд отмени заповедта за уволнение на бившия началник на регионалния инспекторат по образованието в Пловдив Иванка Киркова. Каква да бъде цената на природния газ от 1 ноември? Това обсъдиха на открито заседание в Комисията за енергийно и водно регулиране. Предложението на Булгаргаз от 11 октомври предвиждаше цената на природния газ у нас от 1 ноември да бъде 124 лева за мегаватт час, без цени за достъп, пренос, акциз и ДДС и включва компонента за дейността обществена доставка и компонента за задължение към обществото. Цената за октомври е 94 лева за мегаватт час. Това означава поскъпване от малко над 30 на 100. На заседанието днес обаче бе обсъден и вариант цената на природния газ от 1 ноември да бъде по-ниска от тази за октомври. От енергийния регулатор посочиха, че има фактори, които би трябвало да направят устойчива тенденцията за намаляване на цената. А като основание за по-ниска цена посочиха решението на президента на Русия Путин, който обяви, че от 8 ноември Газпром започва да запълва газовите находища в Европа. Окончателното решение за цената на природния газ за ноември ще бъде взето на 1 ноември на закрито заседание на комисията. Пред журналисти правосъдният министър Янаки Стоилов коментира валидността на актовете, които е издавал Кирил Петков като министър в служебния кабинет. Решението на Конституционния съд е ясно, то потенциално засяга валидността на актовете, които е издавал Кирил Петков. Би могло да възникнат съдебни спорове по някои от актовете, не толкова по юридически, колкото по политически причини. Това заяви пред журналисти министъра на правосъдието Янаки Стоилов. По думите му ще се наложи в спорни ситуации действащия министър отново да издава актове, ако бъдат повдигнати такива въпроси. Според него обаче това няма да засегне актовете на Министерския съвет като колективен орган, тъй като те поначало се вземат с колективно съгласие. Административният съд отмени заповедта за дисциплинарното уволнение на Иванка Киркова, защото според съдиите тя като началник на регионалното управление на образованието в Пловдив не е била изслушана от просветния министър Николай Денков. Ето какво заяви пред Радио Пловдив Киркова, отричайки злоупотреби с договор за 210 000 лева, защото в заповедта за отстраняването и такива не са били записани. Аз съм удовлетворена от това решение. В заповедта ми за уволнение липсваха онези факти, които бяха така публично оповестени по всички медии, включително и на страницата на Министерството за злоупотреба с договори на стойност хиляди левове. Киркова обясни, че очаква обжалване на решението на съда от страна на Образователното министерство и ще предприеме действия в своя защита. Прогнозата за времето ще чуем от дежурния синоптик Мартин Славчев. Днес над повечето райони от България ще бъде слънчево. Преди обяд на места в равнината част от страната ще има ниска облачност или мъгла. По-трайни по поречията ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури ще са между 11 и 16 градуса, по-ниски в районите с трайна мъгла. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология. Това бяха новините на Радио Пловдив в 11 часа. Регионални новини на интернет адрес bnr.bg/Пловдив.
Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Започва втория част на безплатния предизборен диспут по Радио Пловдив. Темата «България по пътя на успеха, предизвикателства, управленски приоритети и политики за развитие на региона и страната». 7 са участниците, представители съответно на Българска социал-демокрация, Евролевица, Атака, Български национален съюз, Нова демокрация, Български съюз за директна демокрация, Възраждане, Русофили за възраждане на Отечеството и Демократична България обединение. Темата, до която стигнахме, е образованието, която е следствие и на темата, която дискутирахме в края на първия час, здравната криза и решенията за нея. Да спомена всеки кой, колко време му остава. Стефан Харизанов 8 минути, Михаил Казанджиев 8, Мирослав Иванов 9 минути, Иван Власев 8 минути, Ангел Георгиев 7,5 минути, Атанас Панчев 6 минути и Велизар Шаламанов 7 минути. Предлагам ви да си оставите една минута за край и призив, заключение за всеки един от вас, така че преценете как ще говорите. И така стигнахме до образованието. Стефан Харизанов, образованието в криза ли е и какви са решенията? Да започнем с конкретния въпрос. Трябва ли да се учи дистанционно и тези мерки, които в момента са въведени, ще са ефективни ли според вас? Според мен в момента образованието е в криза, не само по себе си, а заради здравната криза и заради мерките, които се предприемат от служебното правителство. Аз лично не съм убеден, че дистанционният начин на образование ще даде необходимия минимум на учениците от 1 до 12 клас. И ми се струва, че не беше добре обмислена въпроса за това по какъв начин трябва да се разпределят отделните възрастови групи, респективно класове, така че повечето от тях да присъстват в клас, за да имат директен контакт с преподавателя и за да могат да поддържат своите социални умения в зависимост от възрастовата си група. Може би дистанционната форма за образование, тя не е измислена заради здравната криза, но тя е по-подходяща за хора, които учат различни специалности във висшето образование, без тези, които се налага, примерно, като децата, които изучават медицина, да бъдат затварени в квартирите си, тъй като в крайна сметка тази година и половина, две или три, защото ние не знаем до кога ще продължи тази здравна криза, ще се отрази некачествено на образованието, което ще получите. Още повече, че един от големите проблеми на българското образование, и то не от вчера и от днес, а от, може би, от 9 септември насам, е, че моето лично мнение, като човек минал през тази образователна система, е, че повече се набляга на общата теория, независимо какви специалности се изучават, отколкото на практическата страна на съответните специалности и образователна степен. Така че моето мнение е, че не са добре обмислени мерките за затваряне на училищата, защото това ще даде отражение не само днес, а и в бъдеще време, намаляване грамотността на българското население и респективно ще се отрази върху възможности за икономически успехи. Господин Казанджиев, тема, която ви е приоритет, поставихте още в началото. Вие сте директор на гимназия. Да, действително най-голямата криза е в образователната система и казах, че това води до духовна криза. А когато един народ няма дух, той просто е обречен на гибел. И именно, пак повтарям, за да тръгнем към успех, ние трябва да имаме образовани хора. Къде идва голямата грешка, че всъщност в България образованието е формално. Губи се връзката между форма и съдържание, защото самото образование не е изпълнено с съдържание, се дава само едно формално образование, т.е. ние имаме
безброй много университети от глава на населението. Може би в този случай трябва да сме най-умната нация в цялата галактика, не само на планетата Земя, в цялата галактика. Но искам да ви кажа, че тези документи, които се получават, те всъщност нямат стойност. Защото тези имате документи... преди дипломите? Да, дипломите, да. По-голям... 80-90% мога да ви кажа, че това са само едни формални документи, където този човек, който притежава документа, всъщност няма никакви знания. Защо се получава това? Еми, именно образованието, казах, че е само формално, защото образованието трябва да бъде съобразено и с търсенето на работна ръка. Имайте предвид, пак ще се върна. Имаме, що се касае до средното образование, имаме много-много елитни гимназии. Но след като този ученик завърши в една елитна гимназия, какво може да прави? Нема знанието на английски ще му помогне да си намери по-добра работа, високо платена. Питам ви всички. Или, по-скоро дайте отговор, какво предлагате като решение? Ами, казах, че образованието трябва да бъде съобразено с изискването на трудовия пазар. Именно тогава ще може да се получава високо квалифицирано, да се дава високо квалифицирано образование, защото то ще бъде специализирано. Ето и тук колегата психолог може да ви каже как това се отразява върху самото съзнание на човека, когато той няма достатъчно знание. Защото именно незнанието, казах ви, води и до неправилен, несвободен избор. Тук пак можем да се върнем за свободата и господин Шаламанов нали, подкрепя реформа в съдебната система. Но господин Шаламанов, преди да стигнем до реформа, нека да направим така, че да изпълняваме законите. Ние всъщност нямаме законност в момента. Каквато и реформа да направим, щом законите не се изпълняват, има ли смисъл да се прави реформа? Именно тук същевременно държавата, искам да кажа, че се е отдръпнала от образованието, защото тя не подпомага самата образователна система и именно заради това са пропуските. Сега, що се касае до дистанционното обучение, действително това обучение не е продуктивно, но за да бъде и присъственото обучение продуктивно, държавата трябва да влезе в пълномощията си именно защото голяма част от учениците и при присъствено обучение не идват на училище. Това на какво се дължи? Мога да конкретизирам конкретна група от нашето население, където за тях законите не важат, само за част. И по какъв начин именно след като тази част от населението навърши пълнолетие, какъв принаден продукт ще дадат, за да може да се стигне и до благосъстоянието на държавата? Ако искате, си оставете време и за други теми. Мирослав Иванов. Мирослав Иванов от Българския национален съюз. Значи, самата образователна система толкова критики, тя просто трябва да бъде не реформирана, ами революционно преобразована. Защото колегата каза, той е директор на гимназия, трябва да бъде насочен към пазара на труда нали, учениците. Напротив, те трябва да в училище трябва да се изграждат личности. По Българска национална телевизия даваха студенти, които не знаят за какво ще гласуват. Единия даже каза, че ще гласувам и за правителство. Което показва, че това са... Те може би са прекрасни специалисти в това, което учат, но те са политически неграмотни. Значи, това нещо трябва да е още в училище. Политическа трябва... просвета, такъв предмет предлагате. Политическа просвета, да, значи те не са готови за живот. Всички говорят, че трябва да се насочат към пазара на труда. Напротив, трябва да бъде за изграждане на личности, за запомнене на, нали, на националните ценности, традиции да се изучават в момента. Им се спуска толкова много заучени, те го назубрят и накрая се получава така, че те не могат да свързват нещата. И го наричат, как беше точният термин, неграмотност, функционална неграмотност, да.
Точно за това, защото се спускат и ние безумни изисквания. Промени в учебния план, нови предмети, това ли предлагате? Абсолютно. Абсолютно нов план, нови учебни дисциплини, но има и нещо друго, което ви попитахте, за или против дистанционното образование. Аз съм за да ходят на училище, но имало винаги, преди да се появи ковида, винаги имаше едни дървени ваканции, които се наричаха, когато заради грип и респираторни заболявания бяха оставени ваканции, бяха пускани децата, после отучваха. Точно за такива моменти е прекрасна форма на дистанционното обучение. Само по себе си то доказа своята неефективност и децата имат нужда от социални контакти. Във връзка с това искам да кажа, че сега ще тестват децата. Аз няма да позволя моите деца да ходят на училище и ще ги остава дистанционна форма, въпреки че съм против нея. Затова, защото всеки понеделник и четвъртък те ще ходят с мисълта дали няма да им кажат, че са болни, дали няма да им кажат, че са вирусоносители. И това подлага децата ни на стрес. Аз няма да ги подложа на този стрес. И затова използвам случая да кажа хората да отидат и да протестират, защото след като ви принудат ви да се вакцинирате, това ще бъде направено за вашите деца. И накрая, сега се говори, че трябва да се забрани говоренето срещу COVID, ще ви отнемат и правото дори да говорите за това. Благодаря. Иван Власев за дистанционното обучение, за образованието като цяло. Да. На първо място, образованието трябва да бъде безплатно, достъпно и ефективно. Една от причините, поради която то в момента не е такова, е налагането на различни бизнес модели, както между другото и в здравеопазването. А що се отнася до дистанционното образование, всички сме наясно, че то към днешна дата е напълно неефективно. Всеки, който има деца в училищна възраст, знае как се провеждат дистанционно обучение. И всъщност ние родителите след това, а не всеки има тази възможност, сме принудени да доучаваме своите деца. И тук има един много важен аспект, на който никой не обръща никакво внимание, нали, когато говорим за дистанционно обучение. Социалния контакт. Нашите деца имат нужда от социален контакт. Защото когато няма социален контакт, ние започваме да развиваме едно шизоидно поведение, което е безкрайно вредно за обществото. Да не бъдат ограничавани с дистанционно обучение, но как да спре заразата в училищата? Вижте сега, тук трябва да си кажат думата експертите, но както подчертах, всички експерти. И тогава да се попита народа, нали, това, което е една от точките в нашата програма. За референдум ли говорите? Да, за референдум говоря. Това, между другото, заляга в нашата програма. Възможността по-лесно да бъдат асоциирани референдуми, възможността да има редовен референдум на всеки две години. Референдум за формата на обучение в училище. Това примерно, да. Поредица от референдуми. Това е информирания избор. Всъщност, идеята е хората сами да могат да участват в управлението на държавата. Защото ние сме силно обезверени, ние винаги си мислим, че от нас нищо не зависи. И това е огромен проблем и огромна апатия в българското общество. От нас нищо не зависи, за който и да гласувам. Не, не гласувайте за по-малкото или за по-голямото зло. Защото малкото зло, когато влезе в парламента, много лесно може да стане голямо зло. И идеята е гражданите сами да поемат инициативата в свои ръце. Да, да могат да отзовават, да могат да отзовават депутати на всеки две години, депутати от местни райони, които са да бъдат отзовавани, ако те не изпълняват своите функции и задължения. По този начин депутатите ще бъдат зависими от народа, а не от политически или икономически интереси. Защото в момента много от политическите партии са финансирани, незнайно как, и всъщност се получава така,
че на тях им се дава един къс пас и след това те са длъжни да върнат дълъг. Съгласен съм, че не трябва да чакаме месията, а трябва хората сами да поемат отговорност, защото няма как да очакваме промяна. Разбрахме, оставете си време и за други теми. Ангел Георгиев. Ангел Георгиев, удачно Възраждане за Пловдив, област и Смолен и областен координатор за Пловдив. Ние от Възраждане категорично сме за връщане на децата в училище, където има място за присъствено обучение. Защото, на първо място, не бива да забравяме, че образованието не е само придобиване на знания, то е и възпитание. Какво възпитание може да получи едно дете, седейки вкъщи пред компютъра, без надзор от родителите, които да речем и се налага да работят? Какво възпитание получава това дете? Ефектът е обратен, ефектът е отрицателен. Точно за това ние сме категорично за връщане на децата в училище. И забележете, намериха се веднага 13 милиона за тестване на децата, но всеки път, когато трябва да се намерят пари за нещо важно, било за образование, било за здравеопазване, отговорът е няма пари. Напротив, държавата има бюджет, който не е толкова малък и пари има достатъчно, въпросът е, че не се изразходват добре. Защо стигаме до тук да говорим как ще направим така, че да няма вирус в училище? Ние трябва да свикнем да живеем с вируса. Той няма да изчезне днес или утре. Аз познавам десетки хора, които носиха в продължение на година и повече маски, ръкавици, ползаха дезинфектанти, хвърляха си дрехите веднага за пране, веднага при влизане вкъщи и накрая се разболяха от COVID. Познавам и вакцинирани хора, които се разболяха от COVID. Виждаме и статистиката. Държави като Израел с колко голям процент вакцинирано население и пак заразата бушува там. Така че просто ние трябва да свикнем да живеем с вируса. И това, което трябва да направим, е да модернизираме нашето здравеопазване. Не може две години да не се взимат абсолютно никакви мерки, хаоса да става по-голям, заплатите да са ниски в сферата на здравеопазването, съответно голяма част от хората да търсят работа в чужбина и техниката да е морално и всякакво старяло. Въобще няма абсолютно никаква дългосрочна визия за това как нашето здравеопазване да бъде реформирано. Ето тук идва големия проблем. И наглостта на нашите управляващи, които уж мислят за нас и казват, че умирали хора и това налагало да затваряме държавата, обаче не се притесняват от това, че последните 15 години ние сме държавата на първо място в света по смъртност и на първо място по детска смъртност и на първо място по темп на изчезване на населението. Това не ви ли звучи арогантно, това не ви ли звучи дволично? 5 минути ви остават, Атанас Панчев. По темата здравеопазване ви казах вече мнението на Русофили за Възраждане. За образованието говорим. На Отечеството. За образованието децата трябва да ходят на училище. Веднага ще ви кажа защо. Защото по време на бомбардировките на София децата са учили, по време на испанския грип са учили, по време на турското робство децата пак са учили. Тяхното място е в класната стая. Понеже темата на днешния безплатен диспут е предизвикателството, управленски приоритети и политики на развитието на страната. Ние прекалено много време отделихме на образование и здравеопазване, а Русофили за Възраждане на Отечеството има приоритети, които мога сега да ги кажа, ако трябва ще изхъба добре, времето. Добре, разбира се, вие имате право. Русофили за Възраждане на Отечеството е единствената българска политическа партия, която има сключен договор с един на Русия, управляващата партия в Русия, на президента Владимир Путин. Ние можем и незабавно ще го направим да подпишем договори с Русия в пъти по-евтин ток и газ. Как ще стане това? В момента България плаща цени за ток в размер на 190 евро мегават часа електроенергия. В Германия е 60, в Полша е 79. За газта. Унгария преди няколко дена подписа договор с Русия, 15 годишен договор, забележете, на цени от 290 евро за тон. Ние купуваме в момента газ през цени на борсата по 1300. Тук говорим за 4 пъти нещо по-скъпа газ България в момента купува. Ние сме за изграждане на мощна българска атомна енергетика. Как? Пак посредством Русия. Знаете, че Русия дори в момента прави атомни централи в Турция. Връщане на традиционните за България руски и арабски пазари. Ние ги загубихме тия пазари.
посредством това, което ни налага доктрината от Брюксел, но има голяма вероятност ние като влезем в бъдещия парламент да си ги върнем и тия пазари. Привличане в България на милиарди инвестиции по пътя на китайската инициатива един пояс, един път. Китай отдавна иска да инвестира на Балканите и по-точно в България и е готов да отпусне милиарди средства за инвестиции. Още от времето на Иван Костов предлагаше да инвестира в България. По една или друга причина нито един български политик не се е взел с този въпрос до момента. Ние можем да го осигуриме това. Ние сме против чужди военни бази да има на наша територия. Ще веднага ви казвам защо. При един военен конфликт ние ставаме мишена посредством чуждите военни бази. Демографската криза. Русофили за възраждане отечеството предлага 6000 лева на всяко новородено българско дете. За сведение в Унгария Виктор Орбан дава 30 000 евро. В Русия също дават значима сума за всяко новородено дете. При нас определяме 6000, защото нашата економика е слаба и няма такива са ни възможностите. Минимум двойно увеличаване на руските туристи. Знаете, че понеже политическото говорене на нашите политици направи така, че руските туристи в момента предпочитат Гърция и Турция, а в България изчезнаха. Правата на гражданите над COVID-диктата. Вече ви споменах за зеления сертификат. И референдуми по всички съдбоносни за отечеството въпроси. Това включва, включително и преди малко, дето дискутирахме, дали да се тестват децата в училище. Защо да няма референдуми? Швейцария изцяло за най-малкото нещо провеждат референдум. Дали една улица да мине отляво или отдясно, за това правят референдум. Защо в България да няма? Маркирахте приоритетите, господин Панчев, да дадем възможност. Засегнахте темата, която ще коментираме буквално след минути, за енергийните предизвикателства и оцеляването на българите. Ако започнем дори от този зимен сезон. Но господин Шаламанов, ако искате за образованието, ако искате за енергийните предизвикателства. Да, аз искам да започна с това, че Демократична България беше създадена преди около 4 години, именно за промяна в управлението, така че България да вземе своето достойно място в Европа, в свободния свят. В сферата на образованието винаги сме имали сериозен приоритет като част от развитие на човешкия капитал. Ще посоча няколко цифри. В нашата програма сме предвидили над 6% от брутния вътрешен продукт да бъде насочен към образованието. От тях 2% за висше образование и наука, защото това ще доведе до нови технологии и до работни места с високи доходи. 2,5% за сериозна модернизация на средното образование, тъй като то е основата на подготовка на този качествен човешки капитал и това той да остане в България. 1,5% от брутния вътрешен продукт за подобряване на грижата за най-малките, за предучилищно възпитание, защото трябва да се обхване всеки етап от подготовката на децата. Ние считаме наистина, че модела на образование трябва да е базиран на компетентности и то компетентности, които са необходими за развитие на българската икономика, за развитие на българското общество. Тук бяха споменати и социални, и политически компетентности, развитие на един просветен патриотизъм, защото България ще бъде успешна, когато българите са фокусирани върху това да развият своята родина, а не да разчитат на някой друг, да им помогне по един и друг начин. Знаем от нашата история, всеки, който ти помага с добри намерения, след това те заробва и трябва дълго време да се освобождаваш от такива чужди влияния. Това, което искам да посоча специално е, че за нас учителите, преподавателите, изследователите, медицинските работници ще бъдат приоритетни при повишаване на доходите. В програмата е предвидено над 50% да се повишат тяхните доходи. Като цяло предвиждаме средната пенсия да бъде 1000 лева, средната заплата 2400 лева в края на този успешен управленски мандат. 500 лева да бъде необлагаемия минимум, така че да бъдат защитени хората с по-ниски доходи. Но пак казвам, за да се случи всичко това, основата се остава да бъде спряна корупцията, да бъдат увеличени чуждите инвестиции. Ние предвиждаме всяка година да нарастват чуждите инвестиции с 2 милиарда, което заедно с тези почти 50 милиарда
в следващите 5-6 години, които ще дойдат от Европейския съюз по различни програми, ще бъде най-големият ускорител не просто за възстановяване на България, но за процъфтяване на България, тъй като това е темата на нашия дебат. И не на последно място, за нас, заедно с образованието и развитие на човешкия капитал, е важно да съхраним природната среда, да запазим нашите гори, да развием едно земеделие, което е устойчиво, което е свързано и с туризъм. Така че образованието е основен двигател, но за това трябва да решим някои други въпроси. Благодаря ви. Трябва да кажа, че горе-долу на всеки остават по 2 минути, така че темата, която сега ще задам, това всъщност е последния въпрос. Ако искате, можете друг приоритет да изберете вие, всеки един от вас, и си оставяте по 1 минута за заключения. И така, споменахме за енергийните предизвикателства. Как българите да бъдат защитени от този вихър ценови, който ще се стовари върху тях още тази зима? Господин Стефан Харизанов. Единственият начин да се спаси българина, независимо дали в качеството на физическо лице, което е потребител, или на собственик на предприятие, е да се извадат пари от бюджета, за да може този пик на ценовата вълна да бъде снижен, за да може поне тези предприятия, които произвеждат стоки и услуги, същевременно да се приборят в относителен смисъл и с инфлацията, която също мъчи икономиката и всеки един от българите. Така че без държавна помощ няма как да бъде решен този проблем. Може би да предложите решение за по-нататък, тъй като това ще е една краткосрочна мярка. Как да имаме енергетика ние и да станем независими? Вижте, в момента тече дебата за така наречената зелена сделка. Смятам, че президента Радев достатъчно ясно заявил в Брюксел и всички ние трябва да го подкрепим, включително и колегите, които говорят, че това е един от приоритетите. България трябва да се върне на пътя на независимото добиване на електроенергия, като един от начините е да се или дострои Белене, другия начин е реакторите, за които е платил целият български народ и които са налични, поне така твърдят, да бъдат разположени на площадката на АЕЦ Козлодуй и да се регулира износа на електроенергия именно от АЕЦ Козлодуй, доколкото те са производители, които дава най-малка производствена цена. Развитие на атомната енергетика, да, е вашето решение, а специално наболелия въпрос за въглишните централи? Специално за въглишните централи, ясно е, че този проблем стои от през последните 30 и повече години. Трябва да се подкрепи плана на бъдещето правителство, аз се надявам, че ще има такова, което стъпка по стъпка ще разработи как трябва да се премине от използване на въглища в Марица изток към други способи за добив на енергия и най-вече наистина да се помисли за тези хора, които в момента си вадат хляба там. Благодаря ви, Михаил Казанджиев. Темата за енергийната бедност на българите. Тук за тази енергийна криза, която сега настъпва, мога да ви кажа, че всъщност тази криза е изкуствено предизвикана просто заради цикличността на самия пазар. Така ли иначе се очакваше да има криза след кризата от 2008 година, но този път тази криза е прикрита, като се постига обратното, изсипаха се много пари на пазара, които съответно тези пари трябва да бъдат върнати по някакъв начин и да бъдат употребени. И това стана съвсем спонтанно. Нали? Дигат се цените на енергоносителите. Сега тук всички ще кажат конкретно това трябва да се направи. Но най-важното, което трябва да се направи, българите да станат независими и да основният девиз да бъде България над всичко. Защото когато България бъде на всичко, ние ставаме независими и свободни. Няма значение дали ще сме... Пътя към това, как да се осъществи? Какво предлагате? Предлагам именно да станем самостоятелни
Пример е Полша. Полша каза, че националното, местното законодателство е по-висше от законодателство на Европейския съюз. Европейския съюз ги заплаща с санкции, но ние, самата Полша, поляците не се оплашиха, а подкрепиха това решение. Съответно, същото отношение е и към Унгария. Така че ние също, ако бъдем независими, ще бъдем и свободни. Казах ви, няма значение дали ще, откъде ще се вземат тези енергоносители, но съвсем друго е отношението, когато имаш разговор с независим и свободен човек. Едва тогава вече ние можем да минем към конкретните решения. Защото дали ще построим Козлодуй или АЕЦ Белене, ако ние пак бъдем зависими, нещата ще се повтарят непрекъснато. И ще се стига до един дискомфорт в обществото, което да не мисли за бъдещето си, а да мисли само за настоящото оцеляване, което никога не е водило до успех. Мирослав Иванов. Български национален съюз. Отново ще се върна върху първоначалните си думи. Забрана на политическите партии. Както видяхме, тази парламентарна партийна демокрация е довела, ние говорим само за кризи. Как няма едно нещо, в една сфера няма, която да е наред? Ако някой може да ме обори, нека да каже. Тоест, решението е това. Ние ще национализираме някои отрасли, които бяха откраднати, изградени от българския народ и бяха подарени. Затова ние сме за лустрация. Хората да прочитат какво значи тая дума, но ние сме и за това да видим как бяха приватизирани предприятията, кой ги приватизира. На тези хора трябва да им се потърсят къде им са имуществата, в повечето случаи това са в чужбина. Така че за каквато и криза да говорим, то е само кризи, кризи, кризи. Решението е това, което ние от Български национален съюз в продължение на 21 години говорим и вършим и сме постоянни в това, което правим. Ние разкривахме такива проекти като Атака, като Обединени патриоти. Разкривахме това, че ВМРО не е носител на историческото ВМРО. Има едно ВМРО в България, което води антимакедонска риторика и едно ВМРО, което също се води за наследник на ВМРО, което води антибългарска пропаганда. Сега говорим за възраждане, които те са подмяна. Те лъжат хората. По-точно вашият лидер. Не знам чий проект е, дали е руски, защото му викат Копейкин, дали е американски. Не, напротив, проект е. Както го доказахме, хората трябва да се убедят от сега. Как да го докажа? Ами, той беше в ВМРО-то. Беше с БСП-то, има си го и снимки, той беше кандидат за кмет на Варна. Само две партии в ВМРО и след това така, възраждане... Нека да погледнат хората, ви говорите сега срещу зелените сертификати, ма нека да погледнат хората в интернет какво е писал срещу антиваксарите. Писал е за ваксините, конкретно тук манипулирате така, хората не, и има право на реплика. Да нека да кажа, нека ваксините, да които са изпитани десетилетия, са едно, а експерименталните ваксини, създадени на бързо за няколко месеца, съвсем различни. То това казваме ние от Възраждане. Момент, сега пак момент, извъртате нещата. Напротив, бяхте нищо срещу... не извъртаме. Ама бяхте самите и срещу деца на Костадин Костадинов. Защо прибра са субсидиите? Защо прибра субсидиите? Нали бяхте срещу субсидиите? Това е проект, който само лъжи. В момента яхат справедливия гняв на българите срещу зеления сертификат. Напротив, на всяка деца, нека да ви кажа, че хората не манипулирам. Хората отиват да протестират срещу зелените сертификати, а не да ви правят партийни агитки. Както Майя Манолова и отровното трио, яхнаха протестите и протестите затихнаха, така вие ще ги унищожите. Защото ви нищо друго не може да направите. Господин Иванов, нека да кажем, вашата партия какво предлага като решение? Нашата партия предлага решението е забрана на политическите партии, разследване на всички, които са участвали в приватизацията, лустрация. Това е нашето предложение. Да, и ние го отстояваме от 21 години. Да, господин... Веднага реплика само да кажа, ако... Забраним политическите партии, обаче си останат Бойко Борисов, Красимир Каракачанов, Ахмед Доган. Същите лица, какво ще се промени? Значи народът ще реши.
Как какво ще се реши? Нали? Същите лица остават, обаче не са партийно обвързани. Как ще останат същите, като ще няма има... Да от... ами, нали, вие не виждате ли, че това статукво се възпроизвежда с десетилетия наред? Или това някак когато, си го пропускате? Вижте, когато вие сте, примерно, тук има адвокати и лекари. Лекарите се издигат тяхни представители. Адвокатите се издигат тяхни представители. Пожарникарите могат да издигнат Бойко Борисов. Олигарсите ще издигнат Ахмед Доган или ония Пеевски. Дайте пример за една такава държава с безпартийно управление. И ако някой гласува за тях... Дайте пример за една държава само с безпартийно управление. Това, че няма... Значи, пример може ли да дадете за такава държава? Защо да ни бъдем първи, както сме били първи в... Не, пример да дадете. Помоля да ни говорите един върху друг. Няма пример. Ние ще бъдем примера. Мирослав Иванов. Разбрахме идеята. Иван Власев има думата да каже. Да, благодаря ви. И всъщност тук идва мястото на прякото гражданско участие. Нещо много съществено и важно. Да може гражданите, когато видят, че депутатите не си вършат работата, да ги отзовават. Да има редовен референдум, това, което предлага нашата партия. Да има редовен референдум на всеки 2 години. Да има мандатност на всички избираеми длъжности в държавата. Всъщност, политиците да могат да бъдат зависими от тези, които са ги избрали, а не от тези, които са ги издигнали. Това ли е решението, господин Георгиев? Ще ви помоля да няма лични нападки. За лустрацията сме категорично за, само че рамката, която ние предлагаме, е малко по-различна, а именно всички, които са участвали в управлението на България, така наречените промени и преход, да не могат отново вече изборените от мен лица, като Бойко Борисов, Красимир Каракачанов, Ахмед Доган и така нататък, да не могат те да участват отново в управлението на страната. И, както казах, най-големият проблем всъщност е човешкият фактор. Хората, които застават зад определена партия. Защото, нека не се лъжим, голяма част от избирателите в България гласуват за определена личност. Нима мислите, че ГЕРБ ще бъде това, което е, без Бойко Борисов? Риторичен въпрос. Така че проблема е в качеството на хората, които застават в определена партия, а не в самата партийна структура или самия парламентарен модел. А те не може ние да кажем... са зависими и от образованието, и от различните други сфери на живота, за които говорим в момент. Може ли вашия отговор за енергийната бедност? Да, искам да се върна на енергийната криза, защото изместихме фокуса. Тя е изкуствено създадена, защото нас ни управляват едни нихилисти, които не зачитат български национален интерес. Изключително просто е. Те действат под диктат. Без значение откъде, но отвън. Нима мислите, че някой отвън ще ни каже нещо, което е добре за нас, но примерно не е в техен интерес. Коя държава в Европа има интерес от това България да бъде енергиен фактор и тя да внася ток от нас, вместо да речем да ни продава ток? Това, което ние предлагаме, първо, както казах, не делим Белене и Козлодуй, трябва и двата проекта се развият. Имаме 2 ядрени реактора, които в момента единствено трупат прах. Те трябва да се използват, трябва да се отворят, ако може, и старите блокове. Съответно, сега действащите блокове трябва да се продължат техния експлуатационен срок. Не може да са до 2027 и 2029 година. Това е буквално утре. Вие представяте ли си 2030 година, ако бъдат затворени, каква криза може да има? Ние сме категорично за ядрената енергетика и искаме нашите въглищни централи да не бъдат затваряни, да се използват, докато имаме ресурс на въглища с възможно най-модерните пречиствателни съоръжения. Защото, само вметка да кажа, представете ли си какво ще стане в Косово, ако те влезнат в Европейския съюз и при положение, че 95% от тока на тази бедна държава зависи от въглища, какво ще се случи в Косово? Една епохална криза ще има там, нещо, което никога не се е случило. Точно това ни се предлага и на нас в момента. Зелената сделка е една пропаст, към която ние тичаме, защото си представяме, че примерно след 10 или 15 години там ще има мост. Но нека първо да изградим моста и тогава да тичаме натам. Атанас Панчев. По въпроса за енергийната криза, както вече споменах, русофили за възраждане на отечеството има силите и възможността за незабавно подписване на договори с Русия в пъти по-евтин ток и газ. Казах ви вече как ще се осъществи това. Ние можем и имаме нужните контакти в Русия. Русия ни подава ръка чрез нашата партия Русофили за възраждане на отечеството. До момента такова нещо не се е наблюдава във всичките управляващи партии
в продължение на 32 години и е хубаво българският народ да го използва, защото това, което в момента се случва с високите цени на тока и на газта, води до високо увеличаване на цените на всички хранителни стоки. Българина в един даден момент ще изнемогва, защото няма да има средства, ще се чуди дали да се отоплява или да яде. До там ще за конкретния отоплителен сезон, който предстои, трябва ли намеса на държавата? Предстои много тежка зима. Затова решението е русофили за възраждане на отечеството, бюлетина номер 2. Това е спасението на България. Господин Шаламанов. Да, един от големите проблеми в енергетиката са точно зависимостите, за които под една или друга форма се говори. Затова ние поддържаме лустрация и изчистване на службите, през които минават тези зависимости, но това означава публичен достъп до досиетата, включително полицейски досиета на прехода, реални проверки за интегритет при ключови назначения в администрацията. Това означава изчистване и рестарт на регулаторите и контролните органи, Комисията за енергийно и водно регулиране, за финансов надзор, защита на конкуренцията. Това не спъва. По-конкретно в технологичен план, България е изключително богата страна на води, на слънце, на вятър. Трябва ни чрез технологии по-висока енергийна ефективност и разнообразяване на доставките на енергоизточници. Това може да се постигне с инвестиции, добре насочени инвестиции. 3 милиарда за турски поток не помогна с нищо на България, напротив, навреди на България. 3 милиарда на едни реактори, които стоят, дали събират плях, прави дали ръждясват, не знам. Милиарди за гьолове, както се изразяваше Борисов. Това са все резултати на лошо управление, така че решението е от зависимост, да вървим към независимост, но ускорено да вървим и към взаимозависимост, защото това е пътя към зрелостта. А в най-краткосрочен план, сега тези месеци, да какви решим, мерки? Можем да решим нашите проблеми, опирайки се на предимствата на България и възползвайки се от предимствата на нашето членство в Европейския съюз и в НАТО. В краткосрочен план е формиране на редовно правителство, което да приеме програма, подкрепена с ясно изразено мнозинство. Всичко друго са само приказки. Промяната ще стане през редовно правителство, което има коалиционно споразумение и солидно мнозинство в парламента. Затова нека гласуваме умно, да гласуваме за редовно управление, за управление базирано на ясни приоритети и на интегритет на хората в него. Благодаря ви. Остана време за всеки един. По една минута заключение. Каквато тема искате, каквито послания искате, започваме по реда. Стефан Харизанов, Българска социал-демокрация, Евролевица. Искам да призова българския избирател да гласува с бюлетина номер 10 под наслова България регионален политически и икономически лидер. И обращението ми към тези, които ще бъдат в бъдещия парламент, е само едно. Господа и дами, осъзнайте, че на България е необходимо редовно правителство, необходимо е да си върви по пътя към единението и тогава евентуално ще могат да се сбъднат пожеланията за чуждестранни инвестиции, за помощ от Европейския съюз, за тяхното реалистично употреба с цел създаване на по-висок брутен вътрешен продукт и респективно увеличаване на доходите на населението. Благодаря ви, Михаил Казанджиев. Атака. На 14 ноември предстои поредния избор, който трябва да направи българския гражданин. И аз затова призовавам всички български граждани, които искат да се чувстват свободни и независими, да гласуват с номер 11 за политическа партия Атака за Народното събрание и за президент и за вице-президент. И нека не се забравя, че основният девиз на партия Атака е именно България над всичко, като по този начин ние ще казахме, че ще бъдем свободни и за да се запазим свободния дух, ще припомня също и думите на Сервантес. Свободата Санчо се намира на върха на копието. Тоест ние,
ако не се обединим за нашата свобода, за нашето освобождение поредно и не отхвърлим тези, които ни се водят като освободители, ние няма да бъдем свободни и независими. Така че, пак повтарям, с номер 11 за политическа партия Атака, което ще доведе до процъфтяването и просперитета за бъдещето на България, като преди всичко, когато казвам за бъдещето на България, мислете, че именно това са децата, които растат сега в момента. Благодаря. Трети номер, Мирослав Иванов, Български национален съюз, Нова демокрация. На лъжи националистите от Възраждане не можах да отговоря кратко и ясно. Значи при закон за лустрацията Бойко Борисов няма да може да се кандидатира, тъй като той е бил партиен функционер. Ахмед Доган няма да може да се кандидатира, защото е бил доносник. И по същия закон Красимир Каракачанов, който също е бил доносник, и той няма да може да се кандидатира. Имате 30 секунди така, за вашата партия. Така. Български национален съюз 21 години отстоява едно и също. Говорим срещу Шенген, сме говорили, ще продължим да говорим, срещу замяната на българския лев с евро. Затова с бюлетина номер 28 за Български национален съюз гласувайте за единствените истински националисти, които не са проект на никого, а финансират всичко себе си. Останалите националисти, лъжи националисти, са финансирани и са проект на чужди държави. Иван Власев, Български съюз за директна демокрация. Да, бюлетина номер 8. Имате една минута. Да, значи пряко гражданско участие, всъщност базов гарантиран доход от държавата, безплатно здравеопазване, безплатно образование, премахване на клиничните пътеки и създаването на болниците в статутна институция. Всеки един българин трябва да престане да очаква месиите, а да поеме и той някаква отговорност за управлението на тази държава. Всъщност, това, което го казах няколко пъти, депутатите да бъдат зависими от тези, които са ги избрали, а не от тези, които са ги издигнали. Няма как да очакваме промяна, ако ние самите не вярваме и не участваме в нея. Благодаря ви. Бюлетина номер 8. Ангел Георгиев, Възраждане. Призовавам всички, които искат да се върнем към нормалния начин на живот, които искат просперитет, които искат да преборим нихилизма в управлението, които не искат зелени сертификати, които не искат зелена сделка, които не искат да имаме управляващи, които са склонни да пуснат Македония в Европейския съюз, защото това е една антибългарска държава, основаваща съществуването си и доктрината си срещу България. Всеки, който не иска това, всеки, който иска нормален живот, всеки, който иска да направи избор към възраждането на България, да го направи с номер 5. Благодаря. Атанас Панчев, русофили за възраждане на отечеството. Русофили за възраждане на отечеството. Номера в бюлетината е 2. Имаме кандидат за президент Николай Малинов, кандидат за вице-президент Светлана Косева, също са с номер 2. Ние сме решението на повечето проблеми в сферата на икономиката. Тук чух от участниците в диспута, че повечето мислят, че Европейския съюз и НАТО, нашето членство там, щяло да ни измъкне от... Ама, доколкото знам, точно членството в Европейския съюз и НАТО ни закара на 28-о място в Европейския съюз. Ние трябва да посрещнем подадената ръка от Русия. И по този начин, след като подпишем договорите за по-евтин ток и газ, цените абсолютно на всички хранителни стоки ще паднат, а милиардните инвестиции, които ще се излеят тук от Русия и Китай, ще възстановят цялата икономика на България и тя ще стъпи на крака. Затова решението е русофили за възраждане на отечеството, бюлетина номер 2. Благодаря ви. Велизар Шаламанов, Коалиция Демократична България, Обединени. Да, с номер 30 в бюлетината, подкрепете Демократична България. Бяхме в 45-я и 46-я парламент. Работихме за реформа на изборния процес, за укрепване на институциите и правовия ред. Практически ГЕРБ и ДПС са отстранени от управлението и ще продължим напред с програма, която ще доведе България на позиция да бъде най-доброто място за живот на Балканите. Лично аз в тези два парламента се ангажирах от водоснабдяването в Кръстевиче Каравелово до мостовите в Първомай и Дебър, от пожарите в Карловско, Старосел, Родопите,
до постигане на решение в включително училища в отделни села. Така че един депутат може да направи много, освен на национално ниво и за своята област, за жителите в нашата прекрасна област Пловдив. Подкрепете ни с номер 30. Благодаря ви, господа, за участието в този дебат и че спазихме добрия тон. Да завършим с това, че България по пътя на успеха ще се случи, ако имаме и успешни и мислещи за България политици. За това пожелавам, който от вас стане народен представител или представлява партията, да предаде поръчението на бъдещите народни представители, че истинската им мисия е да служат на народа. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове са престъпления. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут.